Не прекарваш достатъчно време в градината си. Ето какво най-вероятно и липсва. Първо, удобно място за сядане. Ако градинските мебели не са удобни, няма значение колко красиво изглеждат. Затова избирай мебели, които са комфортни и подходящи за използване на открито. Второ, сянка. Чадърът е чудесен за по-малки пространства. А ако често събираш семейството или приятелите си, шатрата или перголата ще се дадат много по-комфортно място за почивка. Трето, прохлада. През лятото не страдаме само ние от жегата, а и растенията. Разпръсквачът ще поддържа тревата свежа, без да се налага да стоиш и смъркуча всяка вечер. А ако градината е по-голяма, поливните системи могат да ти спестят много време и усилия. Ако искаш прохлада и за себе си, има системи и с водна мъгла. Те разпръскват фини капчици вода и правят престоя навън по-приятен в най-горещите дни. И накрая, насекомите. Колкото и да е удобна градината, ако след 5 минути започнеш да гониш комарите, няма да ти се стои навън. Добрата новина е, че има различни решения според проблема, но за тях ще ти разкажем по-подробно в следващото видео.